Защо е полезно да ходиш бос? Ходенето бос или заземяването е традиция, позната от векове, и така зареждаме тялото си. Отрицателните иони на земята балансират положителните иони на тялото ни, които ние произвеждаме всеки ден от стреса, мобилните устройства, храната и всичко, което ни заобикаля. Енергията на земята влияе положително на мозъка, сърцето, мускулите, имунната и нервна система. Предимствата на ходенето бос намалява хроничната болка, намалява хормоналните и менструалните неразположения, намалява стреса, подобрява енергията ни, намалява болките в тялото и крайниците, засилва имунитета, подобрява кръвообращението. Ако пък ходим боси по пясъка, добавяме допълнително напрежение в мускулите, сухожилията и ставите и поддържаме подвижността на глезените. Гледайте здравните съвети по Code Health TV, защото здравето е въпрос на знание.